Добър вечер от студиото в Петрична телевизия Запад. Започва емисията новини в днешния 5 октомври, Международен ден на учителя. Честит празник на всички учители. Пожеланието ни към вас е за здраве, търпение и удовлетворение от работата. Ето и другото по-важно в емисията ни. Накратко останете с нас. А днес е Международният ден на учителя. По този повод разговаряме с учители в Трето основно училище Христо Ботев Сандански. В село Коларово проблем при две улици след насипването на чакъл и земна маса. В община Сандански се извършват текущи дейности по почистване и окастряне на клони. Шофьор от село Михнево самокатастрофира, полицаи после установиха, че е употребил и алкохол. Петрич отново ще бъде домакин на състезание по планинско колоездене в DHI сериите. Хотел за пчели изработиха потребителите на дневен център Света неделя Сандански. Общински детски комплекс Петрич обяви конкурса «Чудните творения на есента». Учителската професия е призвание. Работата с учениците трябва да се случва с много любов и подкрепа към тях. Това казаха пред екип на телевизия Запад учители в Трето основно училище Христо Ботев, град Сандански. Разговор на Майя Алексова с тях по повод днешният Международен ден на учителя. Честит празник! В Международния ден на учителя ви срещаме с двама учители от Трето основно училище Христо Ботев, град Сандански. Елена Пиларска, учител по химия, и Карамфил Божиков, учител по музика. И двамата работят учителската професия с много любов и усърдност и казват, че за тях тя е призвание. Аз съм от поколението, което постъпваше в училище с много желание, с много хъс за работа, така едно огромно притеснение в същото време за отговорността, която съответно ще има. В годините това естествено се доказа, но това ни най-малко не намали жарта и охотата, с която се работи в училище. Това е основно. Колко години сте учител? Ами 32 в това училище с много малко прекъсване, няколко месеца. За тези години какво се промени в образователната система? Ох, един много сложен въпрос. Образователната система още заето експериментална дейност в ръцете на политиците, за съжаление. Много се промени и за съжаление не в хубава посока, но ние пък учителите успяваме да проявиме малко и творчество и да адаптираме учебното съдържание към днешните ученици, които са много по-умни, много по-любопитни, но в същото време и малко повече мързеливи. Свикнали всичко на готово да им се дава. Господин Божиков, вие сте от младото поколение учители, едва с 3 години стаж. Кажете ни за вас какво означава тази професия. И аз мисля, че да бъдеш учител, това е признание, призвание по-точно, защото не мога да кажа, че е професия, нали, която ако не искаш да я работиш, трябва да стоиш в училище. Ти трябва да даваш сърцето и душата си тук за децата, за училището и така. Мисля, че е призвание. Какво ви дава работата с учениците? Зареждаме се с много хубава и позитивна енергия работата с учениците. Радвам се, че и на тях им харесва музиката. Почват да я заобичват и това е общо взето. Госпожо Пиларска, кое е най-голямото признание, което сте получавала като учител? Ами, наскоро ми се случи, влизам в една аптека, забравих да си докупя лекарствата и това, което ми направи така много приятно впечатление и така много погали моето его, че един от фармацевтите разказваше на своите колеги, коя е причината той да стане фармацевт, госпожа Пиларска. Невероятно усещане, невероятно. И много други има от такива, но това е така едно от последните изживявания, които са много приятни. А сутринта леличката, която чисти в училището, беше първата, която ме поздрави. Също много приятно изживяване. Хората, които са около нас, да ни ценят. Не само учениците. А за вас, господин Божиков? И аз съм отскоро учител, от 4 години не мога да се похваля с така както госпожа Пиварска, но ще се надявам след време да видя някои от моите ученици на фолклорните сцени,
да прославят България. Кой е най-ценният съвет, който може да дадете на такъв млад учител? О, да обича работата си, да обича това, което прави, да обича и да дава всичко от себе си, защото децата са един страхотен коректив. А него го обичат, аз съм свидетел. Той дава наистина много и е завладяващ. А вие за какво искате да благодарите на госпожа Пиларска, тъй като тя била вашият ментор тук в това училище? Аз искам да я благодаря, защото ме научи как да преподавам на децата с чувство и с енергия. Международният ден на учителя се отбелязва по инициатива на ЮНЕСКО от 1994 година. Честит празник на всички учители, които неуморно и с цялото си сърце обучават бъдещето на България, не само в знание и просвета, но и в силен дух, стремеж към сбъднати мечти и доброта. Сигнал до нашия екип за проблем на две улици в село Коларово, след като преди няколко дни там е направено подравняване. При насипването обаче на чакъл и земна маса с запушени отводнителни решетки, зарите пожарен хидрант, както и два разпределителни крана на ВИК. Обобщаваме в следващия репортаж, който заснехме с колегата Тома Георгиев. Георги Ръжданов от село Коларово изразява възмущение от некачественото подравняване с походило улицата, на която живее. Процесът се случва малко преди изборите, но не е трайното решение. Резултатът не само, че не е добър, но и застрашава от нови проблеми на въпросната улица Октомври. Ръжданов е говорил по въпрос още при насипването на земна маса с общинският съветник от Коларово Траян Стоименов. Изсипаха земя, улицата не е на това ниво, тук 2-3 пъти го пълнат по прищявка на неко си. Пълнят я с земя? Да. Ето, виж, тук има едно пале пречи на пъти, машината просто го заобиколила, да не се махне, да се извърши работа. Това ми е гаража тук, приел съм вада с цял първата буря, всичката вода през гаража, отдолу съм избил тухли, влизва в двора ми надолу. Не съм доволен. Казах му на общинския съветник тази земя да се износи тук. 13 кубика това беше тук, трупано всичката пред гаража. Ще го разстелим. Къде ще го разстелиш? Това е пълни, непълни. Ето, тротуара тук вече... Няма такъв. Няма. Пожарния кран стърчеше 20 см над земята. Погребаха го и него го няма. И тази решетка също е пълна? Пълна е. Това е смесено за такова с багеро тук, напред-назад. Вчера са поснали валяк, нещо да замажат. Тук имаше голем ръб, трамбовали се го криво лево, за такова. При дъждовно време, вие ли сте потърпевши? Аз съм на първия дъжд с мотиката тук и греба да не птиде всичко надолу. И вашата ограда не се вижда вече от насипа на земя? Не се вижда, да. Да, два пъти изсипват, точно е тук на това место. А улицата, техници два пъти идваха, гаража ни е направен точно на нивото на улицата. Но не мога да се разберим с съседи, оградата му е виснала надолу, на това не ги притеснява. Ето казах и за палето, на пътя, браниме нещо, машината просто го заобикаля. Колко трайно решение е това според вас? Трайно решение е това ли? Да. Това за първия дъжд, то чекал всички отиват надолу по асфалта и на спирката долу. Там. Или във вашата градина? Еми, ако успя, ако съм си вкъщи да преграда тук, е това го наприх аз тук. Ако успя да преграда да е такова, зависи колко е силна бурята. И всичко отива от тук, по пътя надолу, всички чакъл отива долу на спирката. Просто не знам, изписват със средства, не оправдават желанието. Не знам кой колко пари взема за това нещо, но това е като лисица с опашката. Минано отгоре, направено нещо и изборите минаха, ние свършиваме нещо. Но нищо не е свършено. Това всичкото беше тук на това, аз го издръпах тук, за да може да отварям вратата, това ми е гараж. Всичкото беше на... Е, тук за стълба паркира брат ми колата, там е насложена една купа за стълба чакъл. Брат ми си паркира там колата. И трябва всичко на ръка, то ръб отгоре, така ли трябва, да е, не знам. Аз мисля, че това не е нормално за мен. Това са камъни? Ми камъни, чакъл, ето при първия дъжд този чакъл отива долу на спирката. Идентична е ситуацията и на съседната улица в село Коларово, улица Тодор Божиков. Някакъв чакъл е стоварен на едно място, което обаче и без да си специалист е видно, че не върши особена работа, а напротив. Това казва и Витка, живуща на тази улица. Еми, кога оня ден, нали, дойдоха?
Не работиха тук, настраниха тия камъни, настраха ги. С нощи едва валяк, потисна ги. Какво е направено? Ето виждате го вие. Ако мислите, че това е достатъчно за тази улица. Тоест при първия дъжд това си... При първия дъжд всичко е долу. Така е. Това се вижда и те го знаят всичките това нещо. Винаги ли така се процедира? Точно по този начин се прави. Нищо не се е процедирало. Това е сега се направи. Само за предизборите това даде. Посна се тук, направи си нищо друго. Не. Години наред те тънем в кал и в мизерия. Следващ проблем са заритите от насипания чакъл и земна маса, два разпределителни крана на ВИК. А въпросът на хората е, ако стане авария, какво ще се случи, когато екипите търсят тези кранове? Община Петрич би следвало да предприеме действия, защото двойно повече средства ще трябват при поредния дъжд после. Звено озеленяване в Сандански извършва текущи дейности по почистване и окастрене на опасни клони от дървета на територията на цялата община. Процесът е във връзка с подготовката за зимния сезон. Общинско звено озеленяване град Сандански започна работа по дейности, свързани с подготовката преди зимата. От няколко дни екипите работят на различни места в Сандански и селата. Заради запушване на канал от езерото, едно от местата, на които се работи, е в близост до болницата и дневен център Света Неделя. Предстои и затревяване. В момента сме с каналите, се занимаваме, покриваме каналите, слагаме нови тръби, почистваме всичко, децата да не паднат. Хората да не получават злополука тук. После ще кажа с озеленяването, шефовете не си гледат рабове. Единствената тук не е София. Жижева действа по всички видове. Тича, дава ни заповед, дава всичко. И... В района на дневния център Света Неделя какво извършвате сега? Извършваме в момента канала правиме. Канала беше запушен. Правиме всички видове тук. Какво? Ето, слагаме тръби оттатък, горе високото. Слагаме плочки, да не паднат деца, да не паднат жени, да не се нараняват. От кога стартираха тези дейности? Ми сега почнахме 3-4 дена. А до кога ще приключат? Приключиме сигурно днеска и утре. Живи и здрави. Господи, това е положението. Спазваме децата, спазваме народа тук да се... Как си има рода? Управителят на общинското звено София Джиджева ни увери, че дейностите ще продължат и в следващите дни, като се работи в двора на МБАЛ Югозападна болница, филиал Сандански, където се изрязват сухи дървета и клони и се подготвя място за направата на детска площадка пред детско отделение на филиала. В селата Яново, Любовка и Лиляново пък се почистват дигите на язовирите. Шофьора от село Михнево се преобърна с колата си с нощи. Полицаите, отишли на местопроизшествието, установяват, че водачът е бил употребил и алкохол. Инцидентът е станал на пътя между село Карналово и град Петрич. Сигнал на спешния телефон е подаден около 23 часа и 40 минути. Полицейският патрул посетил мястото, установява, че лек автомобил, управляван от 46-годишен мъж от село Михнево, е самокатастрофирал. Возилото се е преобърнало извън платното за движение. При произшествието с охлузни рани на главата е пострадал водачът на лекия автомобил. След направена проверка с техническо средство, пробата му отчита наличие на 1,46 промила алкохол в издишания въздух. За случая вече е уведомена компетентната прокуратура, образувано е бързо производство, информират от пресцентъра на областна дирекция на МВР Благоевград. В дните 14, 15 и 16 октомври планина Беласица приема най-добрите състезатели по планинско колоездене в DHI сериите «Готово и трасе Папреница». Състезанието Петрич DHI е част от календара на Международния колоездачен съюз. 3-километровото трасе Папреница ще посрещне след 10 дни участници от цяла Европа в състезание по планинско колоездене. Петрич DHI се провежда за 6-та поредна година в планина Беласица. Организатор е клуб «Виво». Характерното за тази година на Петрич DHI е, че ще бъде клас 1, като ние през годините преминахме, първо направихме една година клас 3, 3 години подред клас 2 и накрая тази година Международната федерация ни даде право да направим и състезание от клас 1, което е най-високия клас възможен за провеждане на тези състезания.
Датите, на които ще го проведеме тази година, са 14, 15 и 16 октомври, което ще рече следващия петък, събота и неделя. Вече имаме назначен международен съдия, с който съм влезъл в кореспонденция. Уточняваме последните щрихи относно състезанието. Като цяло очакваме състезатели от цяла Европа. Те ще бъдат разделени в 5 категории, като категорията UCI, категорията, която носи точки за световното. Тази година ще дадем 60 точки на първия състезател, там награждаме от първо до 8 место, като първия състезател ще получи 60 точки за световното, които са му необходими, точно толкова точки са му необходими, за да отиде на световното, което са 5 състезания в целия свят. И освен на това и ще получи доста голяма, солидна награда, парична награда, някъде около 360 евро, мисля, че беше за първия, който е. Освен това, нали, ще получи и предметни награди. Друго, което е характерно за състезанието, аз ще призова пак, нали, както всяка година правя. Първо да ви питам, какво е състоянието на трасе Папреница? На трасе Папреница, аз вече от 2 седмици съм почнал работа по трасето. Почистене вчера също ходих да почистам трасето. Благодарение на годините, дето вече, нали, работим по него, пролета, нали, го почиствах. Сега работата всяка година става все по-малко и все по-малко работата. Мисля, че до средата на следващата седмица ще бъда абсолютно с всичко готов с трасето. Даже в момента, след малко пак ми предстои отиването нагоре към Папреница, защото малко са вече ентусиастите ни, които помагат, и повече неща понякога и последните години сам върша. Маршрутът ще бъде обозначен, така че туристите, които ще са в планината, да няма проблеми за тях. Да, туристите, които ще бъдат в планината, то е от двете страни заградено с лента. И точно това ще, нали, апел към всички туристи, които точно в тези дни се движат, да просто да се движат зад лентите, да бъдат внимателни, защото през цялото време минават състезатели, а те минават с голяма скорост. Ще има пак също 30 маршала, които ще бъдат по трасето, ще има 15 човека от Планинска спасителна служба, както е всяка година. И тук искам, нали, да благодаря пак отново на кмета и на община Петрич, че поредна година застават зад нас и помагат с финансово, с разрешително и с всякакви неща, за да може да се случи събитието, защото знаете колко е трудно да се организира едно такова събитие, защото в него имаме 80 човека, които са заети с различните длъжности, а те всички получават хонорари, което няма как да се направи, ако не са община, спонсори и така нататък. Хотел за пчели изработиха потребителите на Дневен център Света неделя в Сандански като част от събитие на Балкански младежки фестивал. Хотелът е изработен изцяло от естествени материали, а основното му приложение е да се запази популацията на пчелите. Хотелът за пчели, изработен от потребителите на Дневен център Света неделя, е една страхотна идея, благодарение на която те помагат на околната среда и пчелите. Направен е като част от едно от събитията на Балканския младежки фестивал, а сега е поставен пред Дневния център. За него пред нас разказаха повече арт-терапевтът Майя Трендафилова и психологът Лора Велюшка. Хотелът за пчели е идея, не наша всъщност идея, нали? Това може да се види навсякъде, но идеята на изграждането на такъв хотел е, за да се спомогне популацията на пчелите и равновесието в екосистемата. Какво правим? Ние всъщност използваме различни материали, природни при това трябва да бъдат, защото е необходимо пчелите да бъдат обградени, нали, да бъдат обгрижвани с природни материали. Госпожо Велюшка, каква беше идеята на този хотел? Всъщност, как се роди идеята за този хотел? Идеята се роди като част от Балкански младежки фестивал, който се провежда всяка година в града. Част от него е Eco Happening, който всяка година има различна идея. И с тази годишната ни идея, всъщност хотела, който вече виждате за пчели, показахме как и по какъв начин може да помогнем за екоравновесието. Това, което направихме с част от нашите потребители, деца и младежи, изработихме основата на хотела, а в деня на Eco Happening, заедно с всички участници, доброволци по проектите от Балкански младежки фестивал, на който всъщност ние сме партньори, успяхме да затвориме
този приказен хотел, който сега ще стои и ще краси парка на град Сандански. Има ли вече посетители в него? Ами да, да. Ние сме го сложили може би от седмица, десетина дни и така с нашите младежи, с любопитство проверяваме какво се случва в нашия хотел. Виждаме, че някакви малки животинки, бабулечки ползват вече хотела. Надяваме се да има и така по-голям резултат от него, но това ще го видим с времето. Потребителите на Дневен център Света Неделя се включват ежегодно в младежкия фестивал, а тази година са и особено горди и радости от направеното от тях, защото така ще помагат на пчелите. Деца на възраст от 6 до 18 години ще могат да участват в обявеният от Общински детски комплекс Петрич конкурс «Чудните творения на есента». Конкурсът ще се проведе в три раздела – пана, макети и кукли. Изпратените творения ще бъдат подредени в специална изложба на 27 октомври, когато ще бъде и награждаването на участниците. Предизвикателство за творческата мисъл на децата отправя отново колективът на Общински детски комплекс Петрич. Обявен е и таз годишният Общински конкурс за приложно изкуство «Чудните творения на есента». Своите идеи, вдъхновени от пастротата и красотата на есента, малките и по-големи творци могат да вплетат в изработката на пана, макети и кукли. Чудните творения на есента възобновява своята дейност. При откриването на учебната година аз казах, че ще има едно голямо предизвикателство и изненада за децата. И то беше, че Кестенчо беше тук между децата и Кестенчо всъщност обяви тази година, че отново обявяваме за месец октомври интересния есенен конкурс «Чудните творения на есента». Само, че тази година има малки ограничения от гледна точка на използваните материали и техники, никакви ограничения, но пък ограничения относно изработените творби на децата. Значи те трябва да бъдат в три раздела разпределени и да имаме само участие с макети, пана и кукли. Всичко, което е възможно и децата могат да използват като материали от есените природни красоти, могат да ги използват и да изработят макети, пана и кукли. Няма ограничения на техниките. Срока за изпращането на творбите е до 20 октомври, а награждаването ще бъде в навечерието на празника на Петрич за освобождението и ще бъде на 27 октомври от 12 часа в Младежкия дом. Ще бъде подредена изложба за всичко, което бъде представено. Да, изложба, разбира се, че ще бъде подредена и ще бъде открита точно в този ден и час. И тогава ще бъде всъщност и награждаването, но интересното е, че този път Кестенчо ще връчва всички награди на децата, така че да очакват много награди, че той се е въоръжил с много-много изненади. Наградите, които ще се присъдят на участниците в конкурса «Чудните творения на есента», ще бъдат индивидуални и колективни, разпределени в трите раздела на конкурса – макети, пана и кукли. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната през следващите дни. Четвъртък, над по-голямата част от страната времето ще бъде слънчево, повече облаци ще има около планините на юг и над източните райони, но вероятността за валежи е малка. Вятърът ще бъде слаб, по Черноморието до умерен от изток-североизток. Минималните температури ще бъдат от 9 до 14 градуса в повечето места, а дневните от 19 до 24 градуса. В петък, според предварителните прогнози, ще бъде слънчево със средна и висока облачност и необичайно топло за октомври, с температури на много места до и над 24-26 градуса. Атмосферното налягане ще е малко по-високо от средното за месеца. В събота сутринта на места в низините и котловините ще има краткотрайни мъгли, които още до обяд ще се разсейват. През деня отново ще бъде предимно слънчево с поява на висока облачност. На нея ще се дължат малко по-високите температури, които ще бъдат в порядъка на 22-27 градуса. В неделя времето ще остане без съществена промяна. Сутринта в много райони ще има намалена видимост, а около и след обяд
Времето ще остане слънчево и топло за този период на годината. Максимални температури за неделя между 21 и 26 градуса. Такава събитие видяхме по-важното от днешния ден. Желаем ви спокойна вечер с програмата на телевизия Запад.